ние няма къде да посрещаме нашите структури, нашите колеги, при положение, че се прави ремонт само на последните два етажа. Знаете ли, че сървъра на партията е изключен, не работи, няма комуникация между структурите? Всичко е изнесено, всички кабинети са празни. И най-важното, кабинета на почетния председател доктор Ахмед Доган е буквално изтървушен. Ние си работиме, върчиме си работа за хората, който иска си прави централни съвети, си ги прави. Аз съм председател на ДПС. Този съвет нищо не решава. Това бяха част от задочните реплики при безпрецедентното разделение в редиците на ДПС. Сега в студиото е един човек, който знае как се управлява заедно с тази партия. Станимир Илчев, председателят на парламентарната група на НДСВ във времето, когато лидер на ДПС беше Ахмед Доган, а партията беше във властта. Здравейте! Здравейте! През 2003-та ставате всъщност председател, станахте, защото бях свидетел все пак. Станахте председател на парламентарната група. Всъщност, точно тогава в правителството на НДСВ и Движението за права и свободи, ДПС влезе с министри, които носеха мюсюлмански имена. Тогава не само направихте коалиция всъщност, а това беше първата стъпка за влизането на хора с мюсюлмански имена в изпълнителната власт. Беше Мехмед Дикме, Неждет Молов, след това беше ДПС го замениха. Лесно ли беше взето това решение, господин Илчев? Беше и Филипски Осменов, аз държа да я споменем, заедно с другите двама министри, точно, които вие цитирахте, която правеше чудесно впечатление тогава, не само в рамките на коалицията ни, но и на Народното събрание. Коалицията възникна през 2001 година, след изборите, когато стана ясно, че въпреки своите 43% от гласовете на българските гласоподаватели, НДСВ не може да формира мнозинство. След отказа на господин Костов да се направи правителство на СДС или ОДС по-късно и НДСВ, трябваше да се търси партньор. С това не казвам, че коалицията е била съвсем принудителна, съвсем неизбежна или в никакъв случай, че е била нежелана. Напротив, царя винаги е подчертавал, че когато трябва да се свърши важна работа, на последно място следва да се вглеждаме в хората от гледна точка на вяра, раса, социално положение и така нататък. А всъщност правилно е никога през тази призма да не се преценяват тези хора и министрите, които вие цитирахте, свършиха много добра работа. До 2003 година аз имах по-странични наблюдения върху дейността на тези министри. След това, разбира се, с ръководството на ДПС се налагаше да се работи всеки ден. Сега само да върнем малко и историята, защото 2001 всъщност НДСВ имаше 120 депутата и то бяха 120, защото се бяха появили два отровни двойника. Едно НДСВ, което спечели 3,80, и още едно НДСВ, то беше всъщност Национално движение Симеон II, точно, а другото беше Симеон Велики, или как беше, нещо такова. Движение за подкрепа на цар Симеон. Което взе едно и нещо, беше близо 2%. Така че за това нямаше 121 кражбата на мандати се изразява в кражбата на 14 мандата, което беше филигранна операция на ретроградните кръгове у нас, в които имаше хора на индустриалния и банковия капитал, на специалните служби и хора от специфичните етажи на партията, управлявала 45 години. И вече 24 години след това продължаваме същата тема да бъде номер едно. Обаче аз ще ви върна малко назад. Какъв партньор беше ДПС във властта? Сложен партньор. Забележете, аз не казвам труден. Трудни са всички партньорства. Те бяха сложен, защото ние само си въобразяваме понякога, че знаем всичко за природата на българското общество, за композицията на различните общности, за деликатните нагласи в душевността на хората от различните етнически общности. За мен не е било толкова трудно. Аз съм от смесено село и дори съм учил турски език като ученик в моето начално училище. Помагаше ли ви? Помагаше ми, защото не правех. Поне не правих. Като депутат помагаше ли ви? Изненадахте ли някого с реплики? Да, ще прозвучи нескромно, но изненадах великолепния езиковед Лютви Местан с въпрос каква е разликата между аскер, низам и редив.
Едното е войник, общо понятие. Другото е редовен войник или професионален войник. А третото е минал военната си служба и подлежащ на военен сбор като запасняк. Както и да е. Но понякога съм се дразнил на опитите да се фамилиарничи от страна на включително и ваши колеги, които бъркат нишан с мурафет и гайле с кахър. Но естествено, че с ДПС винаги са необходими допълнителни сетива. Първо, за да не навлезеш в пространство, което не е твое, без те да го обявяват за свое. И второ, ако навлезеш, да не е повече с една крачка, за да можеш да се оттеглиш деликатно, като при някои класически танци. Колко пъти ви се е налагало да се оттегляте или при някои не до там класически танци, когато партньорите не успяват да намерят своя ритъм, сте били настъпвани по пръстите? Спомням се за една криза, която започна с писмо от щаб-квартирата на НАТО в Брюксел, откъдето нашия посланик ни алармира много тревожно, че партньорите, бъдещите ни съюзници по НАТО, са много обезпокоени, а някои от тях ядосани, че България, представете си, крие голямо военно формирование. Видяхме се в чудо и военния министър Свинаров и министър на външните работи Паси и аз като председател тогава все още на Комисията по външна политика, отбрана и сигурност. Оказа се, че един български генерал и неговите колеги са решили да позабавят пререгистрацията на транспортни войски и да ги превърнат в държавна фирма, каквато беше съдбата на войските на далекосъобщенията и на строителни войски. Оттам се вадеше заключението, че България го е направила умишлено и 4000 души са в казармите със своите оръжия, униформи и управление от страна на кадрови офицери. Спомням се тогава, че господин Лютви се ядоса много. Спомням си неговата... Юнал Лютви. Спомням си неговата реплика, да не би да сте го направили, защото някому изгодно турчетата да носят на голо рамо траверси за 2,50 на ден. Сега, това е публично изявление в рамките на Комисията по външна политика в присъствието на журналисти. Естествено, че тук се визираше от всички останали и здравината на отношенията в тази коалиция. Трябваше бързо да се покаже, че подобни реакции са прибързани, че понякога са излишни, че и най-сложният казус може да се управлява с общи усилия, ако има добра воля. Само още малко да останем в този мандат 2001-2005. Делян Пеевски тогава беше един от лидерите, ако не и лидера, на младежкото НДСВ. Когато го видяхте за първи път, какво беше първото ви впечатление? Видяхте ли в него бъдещия политик, какъвто е в момента? Това е малко хипертрофирана представа, малко преувеличена картина от миналото в нейната непълнота. Младите в НДСВ бяха малка група и аз си спомням друг млад колега, депутат, мой колега, Светослав Спасов. Той, например, беше човека, който представи учредяването на младежкото НДСВ на една конференция в Рим. Аз до този момент не бях чувал за другите. По-късно чух няколко имена, между които и това на Делян Пеевски. Нека да кажа нещо друго. Част от тези хора се ползваха с подкрепата още тогава на ДПС, други на БСП, а много по-късно се оказа, че някои се ползват с личната симпатия на Борисов и затова направиха добра кариера в началния ГЕРБ. Но Делян Пеевски, този човек стана служител на следствието в мандата на Ангел Александров. И под крилото, ако не се лъжа, на човека, когато напоследък наричаме Еврото. Ангел Александров е следователят по делото, политическия процес на Ахмед Доган. Прави впечатление, че съдията по това дело, в лицето на своя син по-късно, също се радва на подкрепата на ДПС, защото този негов наследник става областен управител на Варна в квотата на ДПС по времето на тройната коалиция. Има и адвокати, както и служители на МВР от този период. И тук необяснимото е, че осъдения на 10 години доктор Ахмед Доган не само не се е противопоставил, а като че ли се е радвал на доброто кариерно развитие на тези хора след 10 ноември, след
създаването на ДПС и по-късно в годините. Аз си позволявам да присъединя към тази група и господин Пеевски с тази оговорка, че тогава той е бил по-млад, но малко по-късно. Той май в НДСВ тогава е на 22 или 3 или колко. Много млад, защото 80... си спомням тягостен спор, важи ли се магистралното завършване на пълно дипломиране, за да бъде назначен в управителния съвет на флота, в Варна и така, и така. Искам да кажа, че има една група хора от българския истаблишмент, нали, които правят странно успешни кариери и господин Пеевски е един от тях. Дали акцента върху неговото кариерно развитие е поставен от господин Доган или от хора от службите, или от хора от бизнеса, не мога да кажа, но във всички случаи... Хора от службите са го забелязали още когато е бил на 21-2 години. То значи е бил силно перспективен в... Ако разбира се, във всички случаи, да се доверим на цар Симеон няма нищо общо с изгряващата звезда Пеевски, нито НДСВ, нито аз лично. Вие да не го възприемате като сега някакво, че прозвуча малко като застраховка. Ще ви питам аз за разликата, сега малко да прехвърлим мандатите, за разликата между поведението на Ахмед Доган като ваш коалиционен партньор от 2001 до 2005 и по времето на тройната коалиция, когато бяха вече разпределени 3-5-8, нали, тази формула. Какви бяха разликите между лидера Доган 2001-2005 и 2005-2009? В първата фаза... Обаче, че времето ни е... Да, в първата фаза някои предложения, някои идеи идваха директно от него. Или леко опосредствани чрез Лютви Местан. В втората фаза, което е всъщност тройната коалиция, функционираше коалиционен съвет. Там Станишев в качеството му на министър-председател, царя и Ахмед Доган се събираха и обсъждаха най-важното. Те контактуваха с хората, които отговарят за един или друг законопроект или нов закон, както и за решения на Министерския съвет, които трябваше да бъдат продукт на споделено виждане. С това казвам, че през времето на тройната коалиция правомощията бяха силно изравнени, докато в началото между двамата председатели, царя и Доган, някакси комуникацията беше по-кратка, по-продуктивна. По време на тройната коалиция, според мен, нещата ставаха по-бавно, по-проблематично. Понякога висяха много въпроси във въздуха. Спомням си, че когато Гергана Паси, тогава Гергана Гранчарова, се опитваше да прокара решението за закриване на безмитните магазини, имаше странна опозиция, в която присъстваха хора от всички парламентарни групи. Когато беше свален, между другото, през първия ни мандат Герджиков, също останахме с впечатление, че в ДПС има хладно отношение към него, въпреки предупрежденията на самия Доган, че ако загубим председателя на събранието, може и кабинета да падне. Затова и в началото на нашия разговор ви казах, че... Тогава се здобиха с нов неочакван партньор, който беше всъщност от вашата парламентарна група. Новото време. Само, че на финала, защото приключваме вече, 2007 година бяха първите европейски избори, които Движението за права и свободи за малко не стана първа политическа сила. И аз сега ще цитирам едни думи на Доган от тогава. Българското общество не е готово да приеме ДПС като първа политическа сила. Приема го като етно-религиозна партия, която по особен начин провежда избори, вместо да ни поздравят за тази организация. Какво се промени през година за ДПС и как виждате вие този конфликт, който се разиграва в момента? Имаме минута и половина. ДПС положи гигантски усилия и според мен ще продължи и след тази криза да ги полага, за да постигне профила на една действително национална, отворена към всички групи в обществото партия, симетрична на конституцията, на законите и на останалите играчи в българската партийно-политическа система. Все още крайната цел не е постигната и ако ме питате ще бъде ли постигната, мога да ви кажа, че вероятно да, но не знам кога. Тези дни ние чухме да се говори за малка алианска група около Рамадана Аталай. Чухме да се казва, че нещо ужасно е правено в кърджалийските структури на ДПС и по селата на Кърджалийска област, където привърженици на Доган
плашили хората с това, че геурите ще приемат, ще преземат неговата партия. Да, колкото може по-малко да намалим това, защото не искам да предизвиквам негативни емоции в каквито и да било зрители, които могат да прехвърлят границата на нормалния тон. Аз също, но напомням, че в българското общество има българи и турци, естествено, има цигани и власи, каракачани, има алиани, има казалбаши и песалиани, има гагаузи, а в Мусомище и печестива македонци. Ние не можем да се затворим очите пред тази реална, обективна композиция на българското общество днес и за това няма смисъл, нали, ентропията в политическата ни система да се превръща в медицинска ентропия, което означавало според офталмолозите обръщане на клепача навътре и големи грешки в зрителното възприемане на действителността. Добре. Да се надяваме, че хората ще прогледнат непосредствено преди отново да бъдат евентуално призовани за нови избори. Дай Боже! Благодаря. Станимир Илчев, който е председател на Национално движение за стабилност и възход, партията, която е наследник на НДСВ. Продължаваме нататък.